Това, че народните представители от БСП не посещават Народното събрание, е проблем на парламентарната група на БСП, защото се оказва, че въпреки нареждането и желанието на госпожа Нинова да не се получават пари от Народното събрание, на 18 и 19 нейните народни представители, 16 са взели пътни, 19 са взели дневни командировъчни, така че ако тя не може да си контролира парламентарната група, е неен проблем. Аз няма как да наложа административни санкции или по някакъв начин да се произнеса еднолично и да променя правилника. Какво